всички, които са вървяли по този път, се връщат към детството си. И аз също мога да кажа, че още от малък така съм имал отношение към рисуването. Никой не ме е карал на сила. Знаете, това са едни такива естествени процеси. Тичаш заедно с децата навън, ако всички играем и ритаме топка, играем на фунийки, обаче като се прибира вкъщи, сядам на масата, почвам да си рисувам, без някой да ме е карал. Това така след години съм си го мислил. И човек като така навърти повече години, като че ли нищо не се е променило. Продължавам да се прибирам вкъщи, да сядам и да рисувам. Така че от ранна възраст, от детски години съм имал отношение към рисуването, но не съм мислил професионално да ставам художник. Много неща са ме интересували, за да тръгна така по-професионално да гледам към изкуството. Моята майка помогна много, защото тя беше човека, който така ме хвана за ръчичка и ме каза ми, че има художествена гимназия. Едно дете може да рисува, може да има талант, но много не се интересува за художествени училища или такива неща. Така че в този смисъл майката помогна много. С влизането в художествената гимназия вече започнах категорично да гледам професионално. Реших да продължа в тази посока и конкретно живопис. Още от първата година в гимназията аз мислех за академията. Интересувах се какви са изпитите. Тази отправна точка, която тръгна от художествената гимназия и след това едно преливане в академията. Така че има връзка между двете неща. Аз съм много доволен, че завърших художествена гимназия, защото ми даде основа в много посоки. Имах възможността да работя с млади учители, току-що завършили в чужбина, които бяха много смели на времето в своите търсения. Така че не случайно се връщам назад във времето и после съвсем закономерно в академията пък си даде своето като едно продължение. Аз имах щастието да завърша при много добри преподаватели. Всъщност аз съм завършил при двама професори. Първият ми професор беше Петър Михайлов, а втория Андрей Даниел. Така се случи, че първият професор трябваше да се пенсионира. И това някъде беше по средата на самото образование, третата година, и на негово място дойде Андрей Даниел. Исках да ви кажа, че едно много хубаво съчетание се получи между двамата. Стария даде основата, той беше много добър колорист. Никога не ни е ограничавал цветово или напротив, природна дарба имаше по отношение на цвета. Тънък кусет. Стария професор дава едно, после другия, новия дава нещо друго, но връзката между един и другия, имахме късмета, нашия випуск, да попаднем на двама много талантливи, много даровити художници и добри като преподаватели. Андрей Даниел дойде с своето ново виждане за нещата и затова ви казах, че някакси като че ли на време всичко се получи при нас и така. Но за академията, ако тръгнем да говорим, много е важно ти какво ще пожелаеш да си вземеш. Иначе така, ако оставиш да чакаш, годините могат да си отидат на празно. Така че, може би това е характерно за всяко висше учебно заведение. Много е важно ти да търсиш, много е важно ти да знаеш какво искаш, да не си губиш времето. Вярно е, че ние имахме времето, през което минахме, беше
такова, че даваше време. Даваше спокойствие. Нали, сега е малко по-друго, по-трудно е за младите. За да ме разберете по-правилно, например, още като ученик в художествената гимназия, пък и после в академията, аз, например, никога не съм мислил с какво ще се прехранвам. Нали, с какво ще си изкарвам хляба. Аз съм мислил за живописта, аз съм мислил за картини. А сега може ли да намерите млад човек, който така да разсъждава? Така че беше едно време по-спокойно. Като студенти, нали, имахме възможността да направим общо художество. Всъщност ходихме на практика, бяхме един от малкото така курсове, които изкарахме практиката си в Гърция и имахме възможността да се сблъскаме с съвсем друг свят. Говоря ви за неща преди 10 ноември. И там направихме изложба, обща художествена изложба. Може би това ни беше така първата проява, професионална. После вече в България, докато завършихме, така имахме 2 или 3 пак общи художествени изложби, които наистина много помагат. Нашите преподаватели се ни помагат, за да се сблъскаме с първата галерия, с цялата тая магия около една изложба. Всъщност аз живописта никога не съм делял от живота. Нали, живота, който го живеем и онова, което върши човек, конкретно художник, това са свързани неща, поне при мене. Така че 4-та или 5-та година, нали, може би с други колеги се е получавало това нещо, попадаш в една черна дупка. Обикновено човек като каже черна дупка и се плаши. Нали, черна дупка, да, в повечето случаи тая черна дупка може би е за добро. Нали, защото от една страна тази дупка черна, тя изчиства много неща и всъщност започваш наново. Нали, и то много съкровенно да търсиш онези сетива в себе си, които може би ще се окажат най-верните. Така се получи при мен, може би 4-та или 5-та година бях в академията. Така много сериозно, много дълбоко на къде ще тръгнеш. Говоря конкретно като стилистика, като търсения, нали, дали ще се занимаваш с формата или ще разбиваш тая форма или с абстракции или така нататък. Така че последните години в академията човек много категорично и дълбоко така търси посоката. Нали? Търси посоката и затова след като завърших не ми беше трудно. Тоест някои неща още в академията си ги бях така подложил, нали, като търсене. Просто завършването като един процес вече на развитие. Пак се връщам към нашите професори, които много ни дадоха в тази посока, дадоха ни свобода, а те ни помогнаха, когато завършихме, нали, и по отношение на изложби, общи, самостоятелни и така нататък. Така че нямаше някакви стресови такива ситуации. По-скоро чисто житейски. Нали, житейски излизаш, нали, ако преди 10 ноември художника или изобщо човек, нали, имал някаква сигурност, нали, нещата се променяха. И ти тръгваш с голямото желание да правиш изкуство, но усещаш един несигурен свят. Но желанието да правиш живопис, това е, може би, отправната точка. Това е най-важната точка. Преди 10-ти правиха се общи художествени изложби, нали, в цялата страна. Да речем през годината 5-6 общи художествени изложби, свързани с определен град, с определена дата или нещо характерно за този град. Докато след 10-ти тези неща се разбих.
Нали. Искам да кажа, че след 10-ти като че ли станахме по-самостоятелни. Нали. При 10-ти имаше някакъв организиран творчески живот, групи, нали, така, докато след 10-ти всеки се спасяваше самостоятелно, но аз винаги съм гледал така като предизвикателство на всички тия неща. Нали, дали сам, дали в група, нали, всичко това, което става, трябва да го приемаш достойно и да вървиш напред. Аз съм оптимист, аз винаги гледам позитивно. Много. Хубавото е, че има една свобода. Има една свобода, която по-младите не я разбират. Трябва да си се докоснал така и с друго време, за да усетиш тази свобода. Свободата, за да завърши, нали, не всеки я разбира. Нали. Свобода, но свободата изисква много дисциплина, много отговорност. Свободата е отговорна работа. Много ми се иска да има по-така силно отношение към младите художници. Това е на времето, преди години направихме юбилей аз съм член на Съюза, колко години, нали, бяха минали от създаването на Съюза. Нали, появиха се различни формати, като изява куратори с определена група художници. Това много ме зарадва, като че ли си помислих, че се връщат у тези организирани времена. Много ми се иска и телевизии, медии да се обърнат внимание на младите хора. Аз в едни по-ранни години не съм мислил за преподавателска дейност. Нали, всичко това дойде малко по-късно. Винаги съм искала, аз ви казах, да се занимавам с живопис, да правя живопис. Години по-късно така в себе си изградих онова чувство, че човек, ако има някакви знания, е хубаво да ги сподели. Нали, да не ги крие в себе си, да не ги оставя в себе си, да има възможност да ги сподели, но преподавателската дейност е много отговорна. Аз не бих я отличил, така не бих я разграничил от изкуството, както при изкуството, нали, то ти е дадено, нали, от Господ, така и в преподавателската дейност също. Тя не се учи така, нали, да отидеш. Не. Това или го имаш вътре в себе си, или не. Това е както при изкуството, така и при преподавателската дейност. Такова ми е взаимоотношението с учениците на споделяне. Не на налагане, а да споделяш. Какво значи да споделяш? Това значи, че и те ми дават нещо, и аз им давам. И те ме учат, и аз ги уча. Това е много хубав процес. Никога не съм си представил, че живота ще ми мине затворен между 4 стени. Много е хубаво да се затвори човек като един алхимик, нали, да твори, да търси. Но е хубаво и да общува. Общуването хубаво е да излиза извън тези 4 стени. Не само работите му да излизат, а той самия да излиза. Сега като преподавател никога не забравям аз пък като ученик. Това е много хубаво какво представлявах, защото това непрекъснато ме кара да съм в час, да усещам младите какво правят, как в момента чувстват нещата и така. Много е важно човек да не забравя, че и той е бил ученик, и той малък и така. Много са сходни нещата. Много са. Въпреки, че времената се променят, но много едни и същи процеси, нали, които аз на времето съм ги минавал, сега те да ги минават. Въпрос е ти като преподавател да се развиваш.
Нали? Има много прости неща. Да бъдеш човек, да даваш любов. Много е важно човек да се изгради позиции и всъщност да непрекъснато да се развива. Нали, непрекъснато да има търсения. Нали. И когато тези търсения се съчетаят с изложби от купки, е идеално. Но това да мислиш за откупки, не, никога. Поне при мене никога не е било водещо. Винаги ме интересувало моето развитие. Развитието ми като художник, посоките, пак повтарям, нали, аз си поставям много задачи. И това е най-хубавия процес. Разбира се, аз ви казах, съчетан с изложби, защото все пак материята, с която се занимаваме, тя се твори в едни затворени пространства, но не трябва да остане в тези затворени пространства и затова се правят тези изложби. Работите се показват, за да се видят, за да се излагат. Преди по-се мъчих, така винаги не бях удовлетворен. Съмненията бяха повече преди. Докато сега съм по-категоричен в посоката, в която искам да вървя. Разбира се, самия процес, той си има своите трудности. Винаги. Може би докато сме живи, винаги нали, ще има трудности, но като млад човек има повече съмнения. Много, нали, имаше една приказка, много въпроси, малко отговори. Нали, не, че са намалели отговорите, но човек изгражда в себе си една стабилност за добро. При мен е имало винаги една последователност и като търсене в посока пластично изграждане, в посока мисъл. Не можем да търсиме, дори мога да ви кажа, че някои теми, които в една по-ранна възраст, аз си ги разработвам по-късно, не ги забравям. Красимир Бонев е от онези художници, които не се интересуват от комерциалното. Темите, които вълнуват автора, са по-различни, по-възвишени, по-душевни. Изложбата му библейски разкази проследява връзката между миналото, настоящето и бъдещето и ни кара да се отворим към мъдрости, завещани ни от векове, да открием истината, която е била заключена в нас. Отдавна винаги е тлеяла в мене, просто в даден момент нали, трябваше да я реализирам. Разбира се, много аз не бързах, съвсем спокойно си разработвах близо 2 години. Нали. Като по-млад човек бърза, притеснява го времето, като че ли иска непрекъснато да прави изложби и така, пък може би след последната ми изложба си реших край, няма да бързам и важното е така нещата да станат. Така че беше един така хубав процес. Не мога да кажа бавен или бърз, хубав процес. И така, стана. В тази посока, понеже нали, говорим за картините, може би ще попитате кое е водещото нали, при мене.
Нали, като млад човек от много неща се интересува, нали, чисто технически, нали, но с годините всъщност това, което за мен е най-водещото, това е мисълта. Да има мисъл в самата картина. Това е. А с какви средства, нали, за това сме различни. Нали, средствата могат да бъдат различни, но картината, това е като все едно да ме попитате, какво е изкуството? Как го разбирате изкуството? Ами изкуството го разбирам като мисъл, като философия, като естетика, като позиции, които защитаваш в този живот. Нали, много неща събрани на едно, но най-важното е мисълта. Нали, може да е един обикновен пейзаж, може да е един обикновен натюрморт, но да бъдат подплатени с мисъл. И тия неща са за мен най-важните. Забравих думата любов. Любовта, това е това силно космическо чувство, което би ни дало упование, сила. Човек трябва да е удовлетворен от хората, които го обкръжават, от хората, които имат отношение към неговите работи. Може би това е най-голямото удовлетворение. Нали, отзивите, нали, там се крие най-голямото удовлетворение. Че направил си нещо, което хората го приемат, харесват, зарежда ги. Това е много хубаво чувство. Много хубаво чувство, че правиш нещо, което самите хора, които харесват твоите работи, ти дават стимул да продължиш. Всички те имат различно обяснение за твоите работи, различно възприятие. Това е много интересно. И когато всичко това е събрано с един позитивизъм, нали, хората... Това е най-доброто. Не награди, не е такива неща. Човек, художникът, трябва да е удовлетворен от себе си, от работата. Това е най-важно. Като по-млади сме се плашили от по-голем. Това е съвсем нормално, нали? Дори, нали, като ученици тръгваме от един малък формат, той ни се вижда голям, колкото повече минава време, после си казваме, този формат, пък как така на времето ни се виждаше голям сега? Той е много малък, така че си има един естествен житейски такъв процес за приемане на формат. Нали, с годините, нали, човек би се справил с големия формат, но и големия и малкия формат си има своята така специфика, имат си и двата формата са отговорни. Нали, всеки формат си има своята отговорност, крият в себе си едно отговорно отношение. Нали, към всеки един формат трябва да си отговорен. Нали, малкият формат наистина е много... Малкият формат изисква търпение, вникване в самите... Значи, въпрос е с малък формат да внушиш много неща. Нали, обикновено хората си казват, че с големия формат внушаваш големи неща. Я да видим с малкия формат как ще внушиме големите идеи и мисли. Така че и двата формата са сериозни. Аз съм човек, който не се ограничава.
в формата. Обичам и малкия, обичам и големия. Зависи какво искаш да направиш, зависи какви са ти идеите. Нали? Идеите, водещото е идеята. Нали? При мен така е било, не е формат. Нали? Не е сега, сега ще правя малки работи, или пък сега големи. Не. Човек има някакви идеи, те са водещите и след това естествено идва формата. Първата линия бихме охарактеризирали като рисункът. Първата рисунка. Рисункът е нещо трудно, нещо чисто, нещо, зад което не можеш да се скриеш. Рисункът показва колко можеш. Като казвам рисункът, имам преди първия штрих, нали? Защото и други неща могат да се разберат под рисунка. Така че това е много важно, първия штрих, пък края, нали, да поставиш точката, също е много важно. Един подпис, например, той е едно петно, което, нали, много е важно, къде ще... То може да разруши цялата картина. Трябва да се внимава. Много трябва да се внимава с края.